свиването като чакан брат. От утрото нахлува бързината. Как приемам обич и храна. Не стигам никога до същината. Малките, но истински неща. И всеки миг минава като вихър, не го усещам, порива напред. Към другите не мога да ги стигна, за да го борят хубаво за мен. Надбягваме се, има ли награда, която да си струва това. Има ли награда, която да си струва след това? Зениците на стареца познавам, една бездънна тиха празнота. Препускането ме лиши от смисъл. Която да си струва след това.